Здравейте, приятели! Продължаваме с няколко такива мои видео разказа за моят път в бойните изкуства. Както съм заглавил тези, да ги кажем, видео лекции, в първата част разказах за старта, т.е. как започнаха моите занимания, моята практика в тази област. Сега ще продължа тук нататък. Както казах преди, по това време в София съществуваха няколко сериозни групи, които се занимаваха с бойни изкуства. На първо място, както казах и в предишното видео, в системата на Министерство на вътрешните работи, ведомствена група, доколкото имам така поглед и познавам някои от колегите, на едно много добро равнище за това време. Разбира се, даже не само за това време, и до сега, тъй като много от тези колеги, които напуснаха системата на МВР, продължиха и след това да се занимават с бойни изкуства. В гражданските, така да ги наречем, секции, тогава те водеха едно така полулегално и в някои случаи нелегално съществуване, тъй като имаше заповед на министъра на вътрешните работи. Димитър Стоянов беше по това време, общо взето с налагане на ограничение за практикуване, занимания с бойни изкуства извън системата на Министерство на вътрешните работи, разбира се, и Министерство на народната отбрана, където съществуваше също много сериозен център за обучение под ръководството на вече генерал Юлия Бъдиев, човека, с който дълбоко уважавам, ние с него се познаваме. Той създаде един изключително сериозен център по специализиран ръкопашен бой или СРБ в тогавашната висша спортна школа Чавдар и спортната школа на Министерство на отбраната. Една великолепно оборудвана зала, не на световна, а над световното равнище. Зала, в която ние имахме по-късно възможност и да тренираме. Отбелязвам това, тъй като това са важни жалони в развитието на българските бойни изкуства. Тоест, там можем така условно три центъра да набележим. Центъра в Министерство на вътрешните работи, който обучаваше главно негови служители, центъра в Министерство, към Министерство на отбраната, също за обучение на военнослужащи, който казах, и вече тези граждански секции, нали, като повечето от тях действаха, нали, този с някакви специални разрешения за обучение членовете на така наречените доброволни отряди на трудещите се, студентски доброволни отряди, младежки доброволни отряди, комсомолски доброволни отряди, доброволни отряди за съдействие на органите на МВР, на органите на народната милиция. И тази форма така също съществуваше. И вече, разбира се, действаха и такива
съвсем може да се каже, в кавички нелегални групи, които тренираха без официално разрешение, дето се казва, в условията на малко или повече секретност, тъй като ако Министерство на вътрешните работи установеше съществуването на подобни групи, то ги закриваше. Нали, административно. От това така малко за разширяване на темата бойни изкуства в България. Та ние по това време започнахме да се занимаваме с айкидо. Тоест това беше може би първата група в България, която започна повече или по-малко сериозно да се занимава с айкидо. По-късно вече възникваха и по-големи, по-сериозни групи. Много от колегите, с които тогава тренирахме айкидо, продължиха по този път, в тази насока и станаха майстори. Айкидисти в крайна сметка с доста от тях се познаваме лично и надявам се взаимно се уважаваме, тъй като сме и тренирали заедно и сме участвали в семинари заедно. И успоредно с айкидото обаче заниманията ни с бойни изкуства започнаха да се обогатяват и с различни други стилове. Примерно, оказа се, че има в София, мисля, че в Яс, един студент от Лаос, който владееше на едно много сериозно майсковско ниво, един стил, лаоски стил на кунг-фу, стилът на черната котка. Нали? Този стил в Лаос, както разбрахме, е бил изключително популярен и ние се свързахме с този майстор и започнахме обучение по този стил, като първоначално майсторът не желаеше така стилът да се разпространява. Той знаеше, нали, като чуждестранен студент в България, че практикуването е забранено по принцип за граждански лица и спазваше тази забрана. И затова така с него започнахме индивидуални тренировки в рамките на тогава аз бях студент от Националната театрална и филмова академия, тогава те бяха институт. Сега вече са Национална театрална и филмова академия Кръстю Сарафов. По това време моя скромност беше студент в кинофакултета на ВИТИС, както се казваше, а сега НАТФИС. И тогава си издействахме разрешение под егидата на катедрата по сценично движение, една изключително важна катедра в обучението в актьорско майсторство. Тогава катедрата се ръководеше от професор Христо Руков, който по-късно стана и ректор на ВИТИС. Христо Руков имаше изключително широки, дълбоки познания в областта на една дисциплина, свързана неразривно с бойните изкуства, така наречения сценичен бой. Знаете, че много често на сцената и на екрана присъстват такива сценични, филмови, екранни боеве и тогава в
професор Христо Руков имаше разбирането, че обучението по бойни изкуства в този вариант, сценичен бой, също сценична фехтовка, трябва да присъства задължително в обучението на студентите по актьорско майсторство. И тогава в Татвис бяхме само 5-6 човека българи, които имаха отношение по-тясно към бойните изкуства. Освен моя скромност, един колега, който се занимаваше с пантомима и беше специализирал една форма на виетнамско кунг-фу при един майстор Вин. Вин от Демократична република Виетнам. Изключително интересен виетнамски стил. И този колега водеше така занимания за студенти, които в рамките на това сценично движение и обучение пантомима, и такива елементи от бойните изкуства. Също имаше един колега, който пак някъде по Азия се беше занимавал с една форма на по-рядка санкокай карате. Санкокай е един много интересен стил, по това време доста така популярен беше, нали, на базата на шотокан, доколкото знам, но такъв точно базов същински стил карате, много добра работа с крака. С този колега така също обменяхме опит. И до покрай тези студенти, които тогава, нали, както казах, от Югоизточна Азия, пристигна на обучение един много интересен и Хуан Ратана от Камбоджа. Сега, който знае така къде се намира Камбоджа или Кампучия, както се наричаше по едно време, тя граничи с Тайланд. В миналото, в древността, всъщност Камбоджа и Тайланд са били едно общо царство, нали, обща територия, и там основното бойно изкуство, знаете, Муай Тай, тайландския бокс, и този майстор Хуан Ратана владееше един от стиловете. Тай има различни стилове направления в тай бокса. Тази система се наричаше в превод на български свободен бокс, или това е един камбоджански вариант на тайбокса. Тоест на практика си е тайбокс, просто се развива, нали, в рамките не на Тайланд, нали, а на рамките на Камбоджа. Този Хуан Ратана, като казвам така майстор, малко, нали, това е подценяване, беше изключителен майстор. С него се запознахме много така любопитен начин. Ние тренирахме групата по бойни изкуства, в която участваха специално подбрани, одобрени от професор Руков, студенти по актьорско майсторство, които имаха така интерес да специализират в направлението сценичен бой, нали, да обогатят, да развият своето актьорско майсторство и да могат да участват пълноценно в такива бойни сцени на театралната сцена и на филмовият екран. И институтът съответно ни беше дал няколко от залите, имахме разрешение да ги ползваме за такива
занимания в извън учебно време. Това се водеше един вид факултативно обучение, т.е. извън задължителните часове по сценична фехтовка, по сценично движение на тези колежки и колеги от актьорското майсторство, а не само от актьорско майсторство, там се включиха и няколко колеги от кинофакултета, т.е. в рамките на театралният и филмов институт се създаде една много добра действаща школа, може да се каже, секция, да се каже, по бойни изкуства, която в рамките на приложението на бойните изкуства в театъра и в киното с тази специализация. Там вече това е съвсем отделна тема. Но там изискванията на това обучение бяха да има едно такова разнообразие. Т.е. колегите да преминат през различни стилове, през различни форми, за да имат една така по-широка палитра от познания върху бойните изкуства, които след това в своята актьорска кариера, нали, евентуално да използват в своята работа, като тогава някои от най-големите имена впоследствие на българския театър и кино, няма да ги изреждам тук, нали, много добре се познаваме с тях и естествено взаимно служаваме, минаха през тази школа и изключително сериозно участваха в тренировките, заниманията с бойни изкуства и те с няколко степени надминаха своите колеги по отношение на сценичния бой. Тоест, там веднага да кажа основите на сценичния бой в театралната и филмова академия бяха положени от вече колегата, както казах, сега генерал вече Юлия Баджиев, създателят на специализирана ръкопашен бой, системата на СРБ, който беше преподавал преди това в ВИТИС, в НАТФИС, точно тази дисциплина, сценичен бой, и беше написал и издал една изключително полезна книга за актьорите, обучение по сценичен бой. Това е една така сериозна тухла, както се казва. Много голямо, многостранично, голям формат издание на хубава хартия с твърди корици, което дава азбуката на сценичния бой. Така напълно професионално и изключително полезно за обучение на актьорите учебно пособие. Тоест, тази нашата група продължи вече върху една такава изградена традиция в театралния институт. По това време вече Юлия Бачев беше преминал на работа в Министерство на отбраната, беше се военизирал и беше създал този прочут център по специализация на ръкопашен бой, така че ние в театралната и филмова академия продължихме не на празно място, а вече такава създадена, утвърдена традиция, като също, нали, наш ръководител, методически художествен, беше професор Христо Руков. Той беше пътувал изключително много по света, включително в страните от Азия, познаваше азиатските бойни изкуства от личен
лична среща, лично докосване до тях, а като специалист по сценично движение беше неодминат. В по-предишното му ампула той беше един от тримата от прочутата група на буфосинхронистите. Това е една такава група за театрални сатирични скетчове, изключително популярна по това време. И след това вече като създател и ръководител на катедрата по сценично движение, професор Руков има и тази огромна заслуга, че той подкрепи нашите занимания с бойни изкуства на студенти от Националната театрална и филмова академия с създаването, т.е. продължаването на официалната работа на тази секция по сценичен бой. И там вече след една такава наше занимание в залата дойде един така колега, аз го бях виждал и преди това от Азия, но не се познавахме. И тогава моят български учител Стефан Хинков, царство му небесно, ми беше дал за ползване една оригинална японска тренировъчна катана с метално острие, като единствено тренировъчно беше това, че острието не беше заточено, за да използваме тази катана в снимането на един много интересен филм за обучението по бойни изкуства на по сценичен бой, по пластика на студентите от Националната спортна академия. Този филм всъщност беше дипломна работа на една от нашите колежки, която всъщност работеше, беше служителка от академията, работеше в видео отдела. Тогава там имаше един такъв към катедрата по операторско майсторство. Имаха едно много добре оборудвано с видеотехника помещение и тази колежка специализираше задочно операторско майсторство, и когато дойде време за нейното дипломиране, тя реши да направи такъв филм, дипломна работа по операторско майсторство за обучението на актьорите от академията, на студентите от академията в тази област на сценичен бой, бойни изкуства, пластика, сценично движение, и ни покани да участваме, естествено, тази група по сценичен бой в снимките на филма. И тази дипломна работа се показа изключително сполучлив. Тя беше много така радка, да кажа тези, които знаят по-старите колеги. Радка беше изключителен оператор. По-късно тя стана, като завърши, стане професионален оператор в телевизията. Нейната дипломна работа се получи много добра, тъй като работехме съвместно, снимахме съвместно, монтирахме съвместно, и тя имаше едно такова усещане към предаване, кадриране на бойните изкуства, на сценичния бой през окото, през оптиката на кинокамерата.
снимките бяха не само в аудиториите на ВИТИС, а и по спортните лагери, които провеждахме тогава на Равда, студентските спортни лагери, нали, занимания в залите, занимания на открито. И тогава, нали, както така малко се отклоних, но във връзка с снимането на този филм, Стефан Хинков ми беше дал тази катана, просто да използваме като един от елементите да юстираме сценичната фехтовка с катана. И приключихме ние нашите занимания и влезе този колега от Камбоджа, както се оказа по-късно, Хуан Ратана, и прояви интерес към катаната. Така се заговорихме с него и от дума на дума се оказа, че той е тренирал бойни изкуства и че едно от изкуствата, с които се занимавал, е било кендо и вариант кенджуцу. И работа с катана, и вече този тайландски бокс, както казах, и най-различни други стилове. И тогава Радка предложи за нейната дипломна работа да го заснемем, като такъв студент от ВИТИС, който се занимава с бойни изкуства. И той направи една изключителна демонстрация, като просто ни събра очите. С един от елементите в нея беше нещо, което никога не съм виждал на живо, а дори и на кинолента заснето, от яйджуцу, една техника. С едно движение канията, ножницата на катаната се изхвърля във въздуха. Правят се разсичания в четирите посоки напред, назад, наляво и надясно. След това ръката с катаната се вдига нагоре и ножницата се надява сама върху нея. Тоест, по времето, по което ножницата лети във въздуха, Ратана правеше 4 сечения в 4-те посоки и след това само вдига ръката си нагоре и канията се нанизва на катаната без той да поглежда нагоре. Просто той знае с едно шесто чувство къде е катаната, острието, къде е ножницата, въздух, как лети, това граничи с фантастиката, но за щастие го има заснето в филмов материал, е документирано. И това никога такова изпълнение не съм виждал дори в майстори по яйджуцу. И тогава лично за мен стана ясно, че този човек не е случайен, а е сериозен майстор. И оказа се, че той е в България с сестра си, също студентка. И тогава разказа историята на семейството. Те са били 8 братя и сестри, като той единствен се е занимавал с бойни изкуства и по това време учил в френски лицей. И по времето, когато идват на вас червените кхмери, това е маоистката диктатура, червената диктатура на Пол Пот и Енг Сари, кървава комунистическа диктатура в Камбоджа. Според някои по това време са убити между 1 и 3 милиона камбоджанци. Цялото семейство на Ратана загиват, като остават единствено живи той и сестра му. Тоест,
всичките му брати и сестри, баща му и майка му, близки далечни роднини биват ликвидирани от червените хмери само за това, защото са били френски възпитаници, учили са в френски лицеи. И в този порядък. И той лично тогава сподели, че според него една от причините, че е успял да остане жив, е именно това, че от най-ранна възраст се е занимавал с всякакви бойни изкуства, с и безхладно оръжие, и успял да запази своя живот и живота на сестра си. Човекът тогава не беше млад, някъде около може би 28-30 годишен, с много голям житейски опит и истински боец, т.е. участвал в реални боеве с риск на живота си. И с него като колеги започнахме естествено и занимания. Той в индивидуален порядък така обучаваше в нещата, които знаеше. База на тайландския бокс, нали, този вариант свободен бокс. Ние имаме Муай Тай, тайландския бокс, и Муай Као, камбоджийския бокс. Нали, камбоджийския бокс. Работа с катаната, естествено, и също там вече направихме връзка с този пък колега, студент от друг институт, който владееше този стил на черната котка, с който също в индивидуален порядък, да не нарушаваме тогавашната забрана на вътрешните работи. Тоест гледахме да се придържаме все пак в рамките на закона и на изискванията, за да не попаднаме под тогава действащите санкции. И след това се оказа пък, че една колежка от Лаос също, нейният тяло по театрална режисура изучаваше в НАТФИС, нейният брат знае пък друг такъв стил, като е лаоско кунг-фу един вид. Също го вкарахме така в общия кюб в рамките на обученията по сценичен бой. Тоест получи се една много така разнообразна възможност за разнообразна работа в различни стилове и направления на бойните изкуства. Но пак да подчертая, че по време на студентските години ние така основно се придържаха в това русло бойни изкуства, но в рамките на сценичния бой. Там вече има много характерни елементи, за които аз на някой има интерес, ще направя отделно видео. И така постепенно вече пък и в София, и в цялата страна интереса към бойните изкуства естествено се разширяваше все повече и повече. В условията този към доброволни отряди, този полулегално, този нелегално, много колеги работеха в провинцията, като имаше сериозни центрове, освен Варна,
Също сериозен център беше и Пловдив. Там съществуваше много силна група на майстор Жоро Попов по Кьокушин карате. Изобщо бойните изкуства в България се развиваха като успърно по много направления. Джудо, различни стилове на карате, айкидо. Интересен штрих към пълната картина, да бъде картината по-пълна. Имаше колеги студенти от Северна Корея, които бяха преминали обучение военно по Кьоксу. Кьоксу, това е, може да се каже, военният вариант на тайквондо и един от военните варианти на тайквондо. И с тези колеги от Северна Корея пък започнахме една такава обмяна на опит по в техниката на Кьоксу. Това беше така едно от първите ми докосвания до корейско бойно изкуство. Кьоксу е, значи там техниките са нещо средно между карате и тайквондо и корейско карате, тъй като стилът е предназначен за обучение в армията, се държи не толкова на външната форма на техниката, колкото на сила, бързина и ефективност. Но и движенията не са толкова прецизни, както в тайквондо, в карате, но за сметка на това са пък по-ефективни. Тоест вече така се обогати палитрата и с не само с японски от Южна Африка, от Южна Азия стилове, но и с корейски такива. И тогава ми се отдаде възможност да пътувам до Обединеното кралство, до Англия, където предварително си бях набелязал, работеше един прочут корейски майстор в Хапкидо, Бонг Сулхан. Бонг Сулхан е една от легендите на корейските бойни изкуства по това време. Той беше един от грандмастерите на едно от направленията в айкидо, корейското айкидо, в което бяха вкарани техниките с крака от тайквондо. Сега тук корейците го наричат хапкидо, но това всъщност е айкиджуцу, т.е. един от корейските майстори по времето още на Уешиба е учил при майстор Сукако Такеда това айкиджуцу. Уешиба също учил при Сукако Такеда и съответно Морихей Уешиба създава айкидо, а този корейски майстор създава хапкидо. И Бонг Сулхан беше учил директно от него. И като техниките с ръце бяха като айкидо, може би малко по-твърди, а с крака, нали, текион или тайквондо, нали, по-скоро текион, вече по формална техника, по-късно тайквондо е малко по-различна. И по време на моя престой в Лондон, аз редовно посещавах, нали, тренировките при грандмастер Бонг Сулхан. Всъщност той тогава провеждаше семинар,
Взех участие в този семинар и накрая на семинара съответно имаше и изпит и се оказа куриоз, че аз съм единственият участник от Източна Европа. По това време, нали, това е 1985 година, беше забранено общо взето на родовия българин да пътува в чужбина. И в Лондон бяхме цифром и словом 18 човека българи. И аз като един от тях, участник единствен в семинара по хапкидо, и накрая на семинара изпита Гранд Мастър Бонг Сохан ме уважи с моя първи черен колан, който е именно по хапкидо. Сега с ръка на сърцето мога да кажа, че според моята преценка аз не съм заслужавал по това време черен колан по точно по този стил, но пък от друга страна, преди да участвам в този семинар и да покрия изискванията на този изпит, вече бях минал, нали, през джудо, през кемпо, през карате, през айкидо, през кенджуцу, през тайбокс, нали. Тоест имах натрупан един доста така сериозен опит в други дисциплини, а освен това и следствие от дългогодишни занимания с йога имах една доста добра гъвкавост, която и това е изискване за тренировките с корейски бойни изкуства, главно заради високите ритници. За да може да риташ високо, трябваше тогава да си разтегнат. Така че покрих поне тази степен на черен колан, черен пояс, първи дан по хапкидо. И се върнах, нали, вече в България като един от малкото така черни колани българи, защитени, нали, повечето в чужбина при такива участия в работа в чужбина, участия в семинари в чужбина. И тогава пък имаше още едно такова много полезно съвпадение. Оказа се, че един от колегите, студент по операторско майсторство в кинофакултета на НАТФИС, това е Гонзало Регерос от Колумбия, и сенсей Гонзало Регерос от Колумбия, втори или трети дан беше по таеквондо, с него така по линия на бойните изкуства, по линия на следването в кинофакултета, по линия групата по сценичен бой, започнахме да тренираме и се оформи една група от колеги от кинофакултета, главно специалността операторско майсторство, под ръководството на сенсей Гозао Регерос по таеквондо. След това получихме и разрешение да ползваме една много добре оборудвана боксова зала в Студентския град и в тази група се присъединиха още и колеги студенти от театралния факултет на НАТФИС и също служители от института, от администрацията на института, и една група около 15-20 човека се събра.
Тренировки по един много интересен стил на таекуондо. Това е един от първите така стилове и базовото таекуондо, в който още няма тези елементи от карате, които по-късно са били вкарани в стила и са дали неговия по-късен облик. Тоест тези първи таекундисти в Корея, там вече по времето, когато няма Северна и Южна Корея, когато Корея е един, става въпрос, и първите майстори по таекуондо, те имат тази база на корейския текьон, прочутата система за работа с крака, с ритници, и ръцета, работата е под влияние на китайските ушу кунг-фу стилове. Елементи от китайското кунг-фу са преминали естествено и в Корея и са се интегрирали в този такъв вариант първоначален на таеквондо, като един от тези първи корейски майстори, Гранд Мастър Пан Чю, по време на Корейската война, след разделянето на двете Кореи, след войната, емигрира в Латинска Америка и по-точно в Колумбия, в Богота. И там, нали, в Богота създава школа по таекуондо. Както казвам, това е изначалното, оригиналното таекуондо. Като работата с крака, това е текьон. Ритниците много добре разработени, с въртения, с скокове, с стъпки, т.е. изключително прецизна работа с крака и много интересна работа с ръце, но и типичните тези техники с ръце от животинските стилове на шаолинското ушу, на другите школи на ушу, включително и на вътрешните школи на ушу. И всъщност от тази система така започнахме сериозни занимания, като пак в един момент, като вече навъртяхме достатъчно тренировки, сенсей Хосе проведе изпит за степени, като той тогава беше втори дан и по правилата на тяхната школа имаше право да дава през една степен, т.е. до първи гъб. Т.е. първи гъб съответства на първи кю. Т.е. това е степента, която предшества първи дан, черния колан. Т.е. нямаше право да дава черен колан, само червен колан е в таекуондо. Двете степени, първи и втори гъб, са червен колан, като първи гъб е червен колан с черна черта, а пък втори гъб е чисто червен колан. И тогава положих изпит заедно с другите колеги участници в групата, като успях да взема най-високата степен, която майсторът даде, а именно червен колан, втори гъб. Аз се борех естествено за първи гъб, но там се оказа, аз съм си малко виновен, че там в част от изпита са три спаринга с трима различни партньори, с двама са от групата и последния най-важен спаринг е с майстора, т.е. с сенсей Гонзало. И моя скромност, тъй като имах така
навици вече от кемпо карате, направих една забранена в таеквондо техника, подсечка отзад в коляното, с която свързих майстора долу на татамито. Всъщност това е фал, тъй като в таеквондо е забранено с крака да се рита от пояса надолу. Това беше така просто една моя грешка, но направих инстинктивно, не съзнателно, просто тази техника от кемпо. Така беше останала в подсъзнанието. Съм изпълнил механично и така, че една червена точка ми свалиха от първия гъб на втори, което пак не е малко, нали. Втори гъб, червен клан по тайквондо, по това време все пак си беше сериозна степен, тъй като имаше само няколко българи, които сериозно бяха се занимавали с тайквондо в чужбина, като майстор Венци Фичев, изключително добър тайквондист, страхотно разтегнат, с прецизна работа с крака, дали, с него по-късно заедно тренирахме в групата на Гранд Мастер, след това Ким, дали, и Венци Фичев беше от първата група черни пояси, български тайкундисти, действително един от най-добрите български тайкундисти, не само по това време, а може би изобщо. Така че с това ще приключа тази втора част от поредицата Моят път в бойните изкуства и ще продължа по-нататък с трета част и бъдете здрави!